А в следващото видео ви срещаме с един футболист, който е изпитал усещането да защитава цветовете и на двата отбора, поне към момента в лагера на гостите, които ще се изправят срещу канарчетата след броени дни. Антонио Вутов е героя в следващия материал. Приятно гледане! Седем поредни срещи без победа. Едва три спечелени точки през пролетта. Това е активът на ЦСКА 1948, откакто започна втората част от сезона и някак очаквано се стигна до треньорска рокада. Валентин Илиев застана отново начело на представителния отбор, след като води ЦСКА 1948 в периода 2016-2018. До сега Илиев водеше дубло на клуба от Бистрица, което би следвало да означава, че бързо ще се ориентира в обстановката. За тази цел той ще може да разчита и на опитните състезатели, с които разполага. Като цяло всичко трябва да се промени, но не виждаме. Доста мачове изминаха вече, може би 9-10 мача. Нищо не се променя, не ни върви играта, допускаме гол в последната минута. Вече не знам на какво да се дължи това нещо. Логично, след равенството с Ботев Враца и на фона на негативната серия от предходните мачове, настроението в редиците на ЦСКА 1948 не е особено приповдигнато и всички в клуба се надяват на ефектът нов треньор. Като нямаме добри резултати, настроението е минорно, но гледаме напред, да лягаме и да се предаваме, няма да играеме мачовете, гледаме и напред и се надяваме да успеем да излезем от тази ситуация. Два престоя и близо 4 прекрасни години, които Антонио Вутов прекара, защитавайки жълто-черната част от Пловдив. С екипа на канарчетата той спечели Купата на България през 2017 и сантиментите, които той крие към клуба, са съвсем разбираеми. Пловдив като град, Ботев като отбор, едно специално място лично за мен. Специално ще бъде. Надявам се да има хора на новия стадион и да стане един празник. И двата отбора не смятам, че има какво да губят. Ние сме в криза, те не са много по-добре от нас. И за двата отбора матча е така, как да кажа, шанс да излезе един от двата отбора от кризата, така че надявам се да стане един хубав матч и един празник за българския футбол. По-рано през сезона ЦСКА 1948 победи Ботев Пловдив с 1-0, а към момента отборите са съседи в класирането при само точка разлика в полза на червените. Целта пред двата отбора е ясна – място в първата шестица или седмата позиция, а успех сега ще бъде голяма крачка в правилната посока. Две са апетитните хапки, които стоят на среща срещу Ботев Пловдив и ЦСКА 1948. Напоследък обаче все по-сериозно се прокрадва мисълта, коя от двете е по-сладка, шестото място или заветната седма позиция, която осигурява разстояние от само един двубой до излаз в европейските клубни турнири. Какво ще кажат по тази тема Душан Киркес и Валентин Илиев, новия наставник на ЦСКА 1948, разбираме след края на този двубой. Преди неговото начало се запознаваме с всичко по-интересно около двата лагера. Стартираме с този на домакините, които преди броени дни победиха Берое с категоричното 3-0 в дербито на Тракия и със сигурност ще влязат в приповдигнато настроение и с доста по-сериозно самочувствие в домакинството си срещу столичани. В лагера на пловдивчани Антонио Перера обаче ще изтърпи още един мач наказание. Все пак Джеймс Ето се връща обратно в редиците на Ботев Пловдив след санкция. Янис Карабелов е аут поради травма в ръката, а до последно ще бъде под въпрос участието в този дуел за централния бранител Антуан Конте. И поглед към лагера на гостите, чийто доскорошен наставник Николай Панайотов след поражението, а след, разбира се, равенството 0-0 срещу Ботев Враца, със сигурност обаче прието и от самия него като поражение, сам е изявил желание и намерение да се раздели с ЦСКА 1948. Точно до такава развръзка се стигна, а доскорошният наставник на дублиращия тим на столичани Валентин Илиев го заменя начело на червените. Той обаче най-вероятно няма да може да разчита на Първисо Марбаев, който е с травма след двубоя срещу Берое.
Реан Даскалов се завръща обратно след изтърпяно наказание, а тима, воден вече от Валентин Илиев, ще търси първата си победа през 2024 година. Забележете, от 10-я пореден опит, след 7 мача в FBET Лига без успех, един двубой за купата и един дуел за суперкупата и двата загубени от шампиона Лудогорец. Това, уважаеми зрители, е втората среща от неделна